Говорил много пъти за това, че иска да се изтегли не само от Сирия, но и от Афганистан. Но го направо разненадващо наистина, защото никой не очакваше, че той толкова бързо ще направи този твит. И затова има толкова много оставки. И държавният секретар Матис подаде оставка. Един от шефовете на Пентагона. Матис беше министъра на отбраната. Министъра на държавния секретар по отбраната. Да, да, подаде оставка. По отбраната, и то подаде и другия също. След това го последва един от висшите ръководители в Пентагона. Третия беше пратеник за борбата срещу Исламската държава. Макрук също подаде оставка. Явно, че всички не са съгласни с това, това решение на Тръмп и толкова бързо, но явно, че той изведнъж усеща, че не трябва така. Господин Халат, трябва да отбележим, че всъщност от първоначалния външно-политически екип на президента Тръмп не остана никой. Всички тези, на които светът разчиташе, че... В момента Помпео опитва, да поправи тези глупости, които той фактически непрекъснато ги прави. Но така иначе той започна днес държавния секретар, започна една обиколка в арабския свят. 8 държави ще отида да изясни, да ги спокои за това, че няма да бъде стегнано така бързо войниците, американските войници от Сирия. Политиката се остава същата в Близкия изток, но аз мисля, че няма политика в Близкия изток на Съединените щати, нито на Европейския съюз. И това много печално за интересите на Запада в този регион, защото все още Иран много силно присъства там и фактически абсолютно без си при никакво при увеличаване Иран дирижира и абсолютно всичките сценарии в този регион в момента. Дали това в Йемен, дали това в Ирак, в Сирия, в Ливан, в Бахрейн и така нататък. И явно показва мускули срещу Съединените щати и срещу Тръмп. В момента не само Сирия в хаос, Ирак също в хаос. Вие виждате, в Ирак също няма правителството, а виждате друго, че президентът Тръмп отида в Багдад изненадващо, стоя там няколко часа, без да уведоми за посещението иракските власти. Затова те не го посрещнаха, не се срещнаха с него, не го приеха. Както вчера президентът Ердоган не прие Помпео. Не прие съветника на Тръмп Балотон. Явно това, което каза Балотон в Израел преди 2 дни, дразни много Ердоган, защото той казва, изтеглянето на войниците от Сирия трябва да бъде в рамките на условията да бъдат защитени кюрди. Сега това казва Балотон и общо взето Запада, защото кое накара Тръмп да даде крачка назад, а може би и повече, от решението веднага да бъдат изтеглени войниците? Дали недоволството на Запада от изоставянето на кюрдите или притесненията, които Макрон му е споменал по време на телефонния разговор? Не повечето разговор? Това, че той явно... Първо, според мен, той не чете докладите на американските разузнавателни служби. Първо. Второ, той няма абсолютно представа какво се случи се случва в Близкия изток. Първо. Второ, явно, че натиска на Макрон, Франция и Великобритания, също която загуби преди 2 дена двама войници в Сирия, защото това, което направи Тръмп, фактически даде много голяма сила на исламската държава, която започва да активизира и да удра в различни райони и не само в Сирия, даже в Сирия започва да възверне контрола си върху няколко райони, а да не говорим за Ирак, имаше няколко атентата в рамките на последните 48 часа. Аз не искам да бъда лош пророк. Аз очаквам на фона на това, което направи Тръмп, да има и атаки в Европа. Нови атаки, за да показва исламската държава, ето, ние сме силни, ние, както казват президентът Тръмп, че той ни победил. Никой не ни побеждавал все още, ние сме
на ход. Е, това е това, което се случва, защото това е голямата глупост, която каза Тръмп, че вече унищожена е исламската държава. Исламската държава е идеология, не само територия. Но може тя се стои от три измерения. Нали? Тези територии, които тя ги загуби, хубаво, а има други. Това е различните организации, които принадлежат на тази исламската държава под организация. Дали това е в Афганистан, дали това в Пакистан, дали в Либия, дали в Сирия, дали в Ирак и така нататък. Те всичките в момента действат. А все още, макар че Европейския съюз, Съединените щати много неща правят срещу пропагандата на исламската държава в интернет, в социалните мрежи, все още тя е силна там. Тя се присъства и рекрутира. Рекрутира различни хора, младежи на Запада. И там има причини, които те да присъединят към исламската държава, защото... Така нареченото радикализиране на мюсюлманите. Защото все още не е решени тези проблеми, нето сред обществата в Европа, арабските и исламските, мусулманските общества в Европа, които са в гета, нито в арабските държави, като Сирия, Ирак, Йемен и така нататък. И това всичко са резервуарите за сила на исламска държава. Това е хегемонията на една част върху друга част и лишаването, маргинализирането на тази част от всичките процеси в държавата. Не се чувстват... знаете ли на какво прилича това? Точно на ромите в България. Значи, колкото повече маргинализираш, изолираш... Вкарваш ги в гетата. Да, почваш да говориш против тях лоши, действаш срещу тях, без да ги разбираш какви са проблемите им и да ги преопоставяш в самото общество, те стават врагове на държавата и на това общество. Това се случва в тези общества в арабския свят, които лишени от абсолютно всичко, от управляващите правителства и режими. Какъв е отзвукът в арабския свят и в Либия от пиратската акция край Бургас? Аз по принцип днес и вчера, откакто се случи този акт или проблем, не виждам реакция в големите медии, нито електронните медии, нето телевизии и така нататък. Не видях едно съобщение за това, но в либийските медии видях в интернет, в техните страници, минах, днеска така проверявах. Няма такива коментари, а има само съобщения, които фактически това от различни международни чужди агенции. Нещо като декларация, която представлява правителството, не видях, но има в рамките, в самите тези съобщения, има какво прави в момента правителство на Турция, на Либия, които установява контакти с българското правителство за решаването на този проблем.